Изгубих 10 000 долара вчера и после успях да ги върна всичките, като шортих същия коин. Вика, едновременно съм ядосан, щастлив. Ядосан пак? Това е разлика между angry и upset. Angry е ядосан, upset какво беше? Раздразнен? Пак раздразнен, нещо такова. И изморен, вика съм. Така че въобще в края на кажеща не знам, що го пиша този пост, но реших да споделя с вас, за да знаете, нали, какво съм направил. Та, когато Кро, цената на Кро толкова нападна, продадох 10 000 долара във вид на Кро и закупих Луна. Аз вече бях на загуба, защото е бил инвестирал вътре в Кро толкова на 20 бона и цената пада с 50% и той продава за 10 000 това, което е купил. Вчера моите 10 000 долара станаха 2500 долара и бях шокиран, че 20 000 долара станаха 2500. Значи смятайте за какво става въпрос в крипто, как човек като търгува, като постоянно сменя от този коин, в ония коин, в този коин, ще шортя, ще лонгвам, ще не знам си какво, как могат да се правят загуби. От 20 бона ги прави на 2500. И вика, нали, паднала цената, само защото някой решил да направи беля. Говоря най-вероятно за атаката върху UST. Нямам никакъв проблем с стандартните движения на цената. Инвестирам в крипто от преди 2 години и не се паникьосвам по принцип, когато пазара тръгва да пада надолу. Но, о боже мой, пич, крой луната! Каква беля направих с тях и техните създатели, owners, техните притежатели, каква беля били направили. Смисъл, първо не знам каква е драмата около Кро. А, това е картите най-вероятно, защото картите, нали, смениха процентите. Ими така е, брат, така е. Смисъл, като купуваш Кро и той като е обвързан, фундамента му е обвързан с картите, ми да, ти много зависи от компанията какво ще направим. Те са абсолютно в правото да си навалят там кашбака. А за UST-то, нали, аз не бих казал, че е виновен Дулон, ми мисля, че, нали, други хора са виновни, няма че. И вика, никога преди това не бях шортвал, никога преди това не бях правил марджин трейдване. Просто по принцип само купувах проекти, които си харесвах. И започнах с 600 долара инвестиции преди 2 години, не знам си какво. Не съм богат, ама инвестирал постоянно, така. И в крайна кажа решил да вземе 1250 долара и да ги изтях да шорти луната. Тогава луната била на 25 долара. Легна той да спи и луната била 15 долара. Бил толкова щастлив и после осъзнал, че по време на нощта първо цената е спайкнала нагоре, той като започна да шорти и се е загубил лявам позицията. Така че той, само забележете, шорти от 25 до 15 долара, но защото цената се мърдва първо в другата посока, той си губи парите реално. Е, за това казвам. Просто търговията не е добра идея за хора, които са аматьори, хора, които не са професионалисти. Търговията е инструмент, то е за хеджиране. Това, което можеш да правиш, да купиш спот биткоин и да шортиш фьючерс, за да можеш да предпазиш от волатилността, за да можеш да предпазиш, ако цената на биткоин падне надолу. Ма това е, не е за всеки, просто не е за всеки. Постоянно казвам, не дейте да търгувате, не мисля, че е добра идея. Нали, статистиката е, какво беше там, 95-99% от хората губят пари и другия 1-5% печели пари, което е напълно нормално. Кой ще нахани професионалистите, ако не аматьорите? Както и да е, говоря съм ви много пъти тия неща, който разбрал, разбрал, който не е разбрал, не ме интересува, печели пари, да губи пари и без това няма получа процент, тъй че не ме интересува, просто не ме интересува. Та, в края на кайста вика, останах с моите последни 1250 долара и луната продължи да пада и заради това реших да сложа всичко и пак да шортя. И луната падна от 15 долара до 9 долара и заключих малко печалби и реинвестирах всичко и тя после падна до 6 долара, още печалби заключих, ликвидационната му цена била на 6,1, не мога да разбера какво стана, тя падна до 4 долара и в края на краищата затворил позицията и вика, направих такава печалба, че почти всичко, което бях загубил, се го върнах обратно. И съответно реших да чакам. И в края на кажеща, след всичката тази бъркотия, която бях направил, обществото успя да си върна парите. После не знам с кой, не знам с какво, няма го дочитаме. И не знам с кой, не знам с кой. Този вика, твоите емоции са почти толкова волатилни, колкото е цената на луната. Търгува по 10 пъти на час.
успял да си върне парите от всичките загуби и след това като на казино ги заложил пак в умиращ коин, защото го е купил явно. И е правил всичко по погрешния начин до перфекция. Хем шортиш нещо, хем го купуваш. И този вика, защото тук накрая пост се завършва с никога преди не съм използвал margin trade и никога не съм инвестирал в съмнителни проекти. От тук нататък ще продължа да инвестирам в биткоин, етериум и някакви други сериозни проекти, които знам, които харесвам. И този вика, ще се видим отново утре в Moonshots, нали знаете, R Moonshots, дете пълен с някакви измами. И този вика, he's a modder, модератор бил. Margin trading terrifies me, така трябва да се чувстват повече хора, не знам как да ви обясня. Не бива си залагате и така парите, не знам. Това е чисто и просто един хазарт, който си ударил. Поздравления, че успял да стръгнеш от казиното с печалби. Та!